Какво да се включи в плана на раждането? Въпросният план е чудесен начин да се обясни на лекарите и акушерките, които ще присъстват на раждането. Как си представяте този процес? Имайте предвид, че ако раждането продължи дълго, екипът може да се смени, защото работят на смени. Говорете с вашия партньор и решете заедно къде и как бихте искали да родите. Да има или да няма опойка. Какво предпочитате? Къде да бъде поставено бебето веднага след раждането? И слушайте вашия екип. Не осложнявайте нещата излишно и помнете, че раждането е непредсказуем процес, така че бъдете готови да промените плана, когато обстоятелствата го налагат. Най-важното е накрая да имате здраво бебе.